Нова чуждоезикова литература за нуждите на студентите е изложена в Русенския университет. Изложбите базари на книги от утвърдени научни издателства отдавна са традиция за висшето училище. Вече две десетилетия има сътрудничество между Русенския университет и Руската академия на науките в осигуряването на академичната общност с нова научна чуждоезикова литература. Тази година изложбата е посветена на празника на висшето училище. По традиция се излагат специализирани издания, съобразени с научните интереси на студентите и нуждите на учебния процес. Новите книги са на руски и английски език в областите машиностроение, металознание, нанотехнологии, селскостопанска техника, транспорт, планиране и логистика, електротехника, електроника, компютърна техника, бежични комуникации, статистика, механика, физика, химия, екология, обществено здраве и кинезитерапия. Много нови заглавия има в хуманитарните направления – международни отношения, право, европейска интеграция, икономика, бизнес и финанси, счетоводство, маркетинг, философия, педагогика. Значително е присъствието и на справочниците и енциклопедичните издания. Специфичното в тази годишното издание, че част от изложената литература е по предварителна заявка на преподавателите от Русенския университет.